Спомням си един разговор со семејството ми. Няколку души од рода ми станаха свидетели на Јехова. Попитах ги веднаш зашто са си утишли. Одговориха ми направо. Имали многу въпроси. Години наред не получавали одговор од своја свештеник. А когато срещнали свидетели на Јехова, получили одговор на всичко за което питали. Веднага, всичко подредено, всичко објаснено. Долго мислих на това. Означава ли това, че те са били прави, а нашата вяра е подвела? Днес, след години, този разговор ми се връща по друг начин. Аз съм отец Кшиштоф, аз съм капуцин, живея в високите Алпи, в долината Штанцертал в Австрия. От тук близо до небето се раждат моя подкаст хубавите мисли върху четивата за неделята, които мисля, че споделям се с вас учтиво. Каня ви всеки петък срещу собота за новия подкаст. Днешното прво четиво од пророк Исаја звучи като покана без никакви условия. Бог казва чрез пророка: елате при мен всички жадни. Елате дори без пари. Вземете безплатно. Това е велико обещание. Бог одговаря. Бог дава без предварителни условия. И точно същото виждаме в днешното Евангелие. Исус научава за смртта на Јоан Крстител, оттегля се на пусто място, иска да биде сам, но множеството го следва. Хората са толкова заслушани, толкова вгледани в него, че забравят всичко останало. Забравят дори да вземат хляб със себе си. Вечерта учениците виждат проблема. Множеството е гладно, а мястото е пусто. Исус не отправя никого. Взема 5 хляба, 2 риби, умножава ги. Он нахранва множеството. Евангелистът говори за 5000 мъже. Към това трябва да прибавим жените и децата. Значи наистина огромно множество хора. И сега бих искал да се спра на една подробност, която лесно се пропуска. Исус не умножава хляба на запас. Не създава планина от хлябове, която да им стигне за месец. Не им дава торби пълни с храна, за да ги отнесат вкъщи. Дава точно толкова, колкото е нужно, за да се наситят днес. И всички се наситиха. Евангелието казва дори, че били събрани 12 коша от остатъци. Значи храната стигнала с излишък. Но и това не е запас за целия живот. Това е хлябът само за тази вечер. И мисля, че точно тук се среща днешното Евангелие с моя спомен за семейството ми. Когато човек има въпроси, иска веднага отговор. Цял, пълен, завършен. Разбирам това. Аз самия съм имал такива моменти. Моменти, в които съм се молил за нещо конкретно и съм искал Бог да ми даде яснотата веднъж за винаги. Да затвори темата. Да не се тревожа повече за нея. Но Бог не действа така. Да вземем един прост пример. Може би някои от вас го познават от собствения си живот. Един студент моли Бога за благодат преди изпит. Дали Бог тогава го прави внезапно гений, така че никога повече да не му се налага да учи? Не. Бог
dava točno толкова благодат, колкото е нужно, за да издържи този един изпит. Останалото остава задача на студента. Учене, усилие, следващият семестър, следващите въпроси. Бог не ни освобождава от пътя. Бог ни дава сила да извървим днешния участък от този път. И същото се случва с въпросите на вярата. Когато роднините ми имали въпроси и не получили веднага отговори, се почувствали изоставени. Разбираемо. Но се питам днес, дали истинския проблем е бил липсата на отговор? Може би истинския проблем е бил очакването вярата да работи като енциклопедия. Отваряш на буквата, намираш статията, имаш готова дефиниция, затваряш книгата, въпросът е приключен. Свидетелите на Йехова им дали нещо, което изглежда като пълнота. Но вярата не е енциклопедия. Вярата е път. А по пътя не получаваш цялата карта на света в началото. Получаваш фенерче. Достатъчно, за да видиш следващата крачка. Точно както онова множество в пустото място. Те не получили запас от хляб за остатъка от живота си. Получили хляб за тази една вечер. И това им стигнало, за да продължат напред. Мисля, че същото се отнася и за мен. Не само за онова множество от преди 2000 години. И аз понякога бих искал Бог да ми даде всички отговори наведнъж. Цялата увереност, целия мир, веднъж за винаги, за да не се налага повече да се моля за сила в труден ден. Но благодатта не действа така. Благодатта идва за днес, за тази литургия, за този разговор, който ме очаква, за тази трудност, с която се боря днес. Утре отново ще имам нужда от нова порция. И това не е слабост на системата. Това е просто природата на любовта. Любовта не действа веднъж за винаги. Тя действа ден след ден. Родителят не обича детето си с един голям жест в началото, за да не му се налага после нищо повече. Той го обича всеки ден отново. Така е и с Бога. Не защото ни отказва нещо, а защото любовта, за да е жива, трябва да се повтаря. Има още нещо в това Евангелие, което лесно се пропуска. Исус не умножава хляба сам отстрани невидимо. Слага го в ръцете на учениците. Учениците го раздават. Това означава, че Бог храни хората и чрез нас, чрез нашите ръце, чрез нашите думи, чрез нашето търпение към някого, който днес има своите въпроси и няма да получи веднага пълен отговор. Може би това е моята задача към някого, който търси. Да не му дам веднага готова енциклопедия, а да бъда с него по пътя и да му дам толкова хляб, колкото му е нужен днес. Връщам се мислено към семейството ми. Не знам дали ако тогава бях имал готови отговори на всичките им въпроси, това ви променило неща. Но едно знам. Бог никога не оставя никого гладен. Само понякога ни храни по-бавно, отколкото ни се иска. Хляб за днес не е на запас за цял живот. И това стига, за да продължим напред. Хвален Исус!